И така, няколко думи за инфраред подово отопление. Много се спекулира вече с тази модерна дума инфраред, но за първи път ние въведахме инфраред подово отопление като термин, именно посредством с инфрачервеното фолио, което ние внасяме от корейски производители. Вече 11 години работим само с един доставчик, само с един производител, защото по този начин гарантираме на нас, на себе си, сигурността, че работим с качествен продукт, а на нашите клиенти възможността да получат този качествен продукт. И най-важното, след като се възползват и се уверят на неговите качества, да ни препоръчат на свои приятели или близки родини.